Здравейте отново от мен, Лалка. Ще си говорим за ведическа астрология по лесен и понятен начин. Днес ще разберем как всъщност ведическата астрология се оформя и какви са нейните принципни основи. Тя има 3 стълба – карма, дарма и свободната воля. Карма звучи много мистично, но всъщност е нещо напълно логично и това е закона за причинно-следствената връзка. Всяко нещо, което се случва в живота ни, е обуславено от нещо, което сме направили преди това. То може да не е в този живот, може да е в предни превъплъщения, но нищо не остава неразплатено. Дарма, накратко, това е нашата житейска мисия. Ние се раждаме на тази земя с точно определени таланти, точно определени характеристики, които ни помагат да вършим точно определена работа на тази земя. Ведическата астрология помага да я разберем. И все пак, между всичко това, свободната воля е определяща. Дали ще последваме дарма или ще натрупаме нова карма. За скептиците представете си това като генетична информация. Може да се прояви, но възможно и да не се случи. Това беше всичко от мен днес. Благодаря ви. Следващия път ще продължим с ведическа астрология.